Мъжката ви секретарка какво прави тук? Колко пари оплаща на този човек? Колко пари оплаща на този човек? Това е бизнес. Кажете, вие имате ли дъщеря? Тя какво би си помислила, господин Стоименов, ако знае с какво занимавате? Започнаха от 5 евро, сега са 100 евро. Стоименов се е включил в добре организирания канал, в който участваше и брат му Николай. От България през Словения за Италия минавал трафикът на наши момичета. Кажа господин Стоименов. Аз ти казвам, че в Италия не съм бил. Бях в Италия по покана на една фирма, която купувам семена от тях. А момичета имате ли в Италия? В Италия не съм бил. Брат, бил ли арестуван? Брат ми е белгийски гражданин. Отиди го, попитай него. Брат ми живее в Белгия. Брат ми живее в Белгия и е белгийски гражданин. Може да затрите и Вили Михайлов и Величе. Само да го питам нещо. Човек да каже, извинявам се за миналото си. Неизбежният Караколев, търсач на истината. Приятели, намираме се в град Перник, където партия Величе ще има среща с избиратели. Тук се очаква да бъде и Павел Стоименов, който не успя да влезе в листите на партия Величе. Ивелин Михайлов не го допусна, но въпреки всичко в листите на второ място в Благоевград е личната секретарка на Павел Стоименов, Горголичков. Някакъв си или някакво Горголицев, някакво такова име. Не съм сигурен. Човек, който е известен с това, че говори, но не казва нищо, крещи постоянно по общински сесии, къде ли не. Да видим дали той ще бъде тук на тази среща. Надявам се Павел Стоименов да отговори защо ме излъга. Попитах го дали се занимава с сводничество заедно с неговия брат Николай Стоименов, а той ми каза, че не се занимава. Дали може да помогнете на един приятел, който напоследък не е имал отношение с жена? Какво значи това? Вярно ли, че сте имал проститутки заедно с вашия брат Николай Стоименов? Това не е вярно, аз съм земеделец, зеленчуков производител. Брат ми е белгийски гражданин. Какво значи? Това са глупости. Но сега ще ви покажа една статия от 1998 година в вестник Струма. Архивите са живи. Там пише, че Павел Стоименов и Николай Стоименов са били арестувани за търговия с жива плът в италианския град Пезано. 24 август 1998 година вестник Струма пише: двама адвокати заминаха за Италия да спасяват арестуваните за трафик с проститутки симитличани. Двама адвокати от Софийската и Ямболската адвокатска колегия са ангажирани с защитата на известните бизнесмени от Симитли Павел Стоименов и Любомир Щърков, които са задържани в петък в град Пезано, Италия. Здравейте, господа, как сте? Драго ми да ви видя, господин Михайлов. Отлично. Господин Стоименов, как сте? Здравейте. Няма на вас сега малко, защото ме излъга господин Стоименов. Искам да кажа защо ме излъгахте, господин Стоименов. Казах, че не се занимавате с сводничество. Да ви покажа ли вестник Струма, какво сте написали за вас, че са били арестувани заедно с брат ви за търговия с жива плът. Ето е която е на журналистата, мъжката секретарка. Бил сте арестуван. Бил сте арестуван, господин Стоименов. Аз в Италия не съм бил. Бил сте арестуван, ето вестник Струма, 98 година. Имате ли деца? Имате ли деца? Кажете, господин Стоименов, имате ли деца? Имате ли дъщеря? Тя как би се почувствала? Ако знае какво се занимавате, кажете. Аз съм бизнесмен, но съм за тези неща. От нашите проститутки момичета в България, те ги свикнаха да ти мушкат шише в да ти мушкат някакви салам, някакви краставици. Ето преди 3 дена дойде един момче, даде ми една краставица и даде ми $100, само да му мушкам аз краставицата и си взе телефона, се снима. Това му правил удоволствие. Аз съм бизнесмен, но съм за тези неща. Добре, платени мъжки секретарки не искам да ме занимавам. Може ли да си направим... Мъжката ви секретарка какво прави тук? Снимам аз с един платен журналист. Не, мъжката ви секретарка какво прави тук сега? Това нормално ли? Това е общински. Вие деца имате ли? Вие деца имате ли? Вие ли сте общински съветник? Вие деца имате ли? Вие деца имате ли? Нещо добро за вашите деца. Ма говорим, господин Стоименов, вие сте общински съветник. Аз говоря за вас. Колко пари оплаща на този човек? Колко пари оплаща на този човек? Всичките проститутки имат сводници. Това е бизнес. Кажете, вие имате ли дъщеря? Тя какво би си помислила, господин Стоименов, ако знае с какво занимавате? Вашите кажете. Деца, какво биха си помислили, добре, когато защитавате
Ако някой се отнася с нея, кажете, ако някой се отнася с Заширев, ето, вестник Струма 98 година сте били задържани, ето, град Пезано. През 1998 година вестник Струма пише: подозренията са, че Павел Стоименов се е включил в добре организирания канал, в който участваше и брат му Николай. От България през Словения за Италия минавал трафикът на наши момичета. От няколко месеца Николай Стоименов е зад решетките, след като бе заловен при нарушаване на италианските закони. Защо не снимате аз ти казах, в Италия не съм бил. Горголичков ли сте? Горголица ли сте? Не знам коли сте. Мъжка, женска горголица ли сте? Не знам. Женска сте явно, да. Продажник. Започнаха от 5 евро, сега са 100 евро. Концесията. Аз съм продажник. Отивайте в общинския съвет. Апостол, колко ти плати една седмица да седиш в мотела? Не съм бил. Кой мотел съм бил? Как? Кой мотел? Кажете, дайте име. Райска градина. Съм бил една седмица в Райска градина. Алпийска градина в Сибитли. Добре, ще ви осъдя за това. Караколев, знаем и ние. Добре, ето, бил сте арестуван с брат ви Николай Стоименов. Ето, за сводничество. Ето, прочетете. Аз ти казвам, че в Италия не съм бил. Как да не сте бил, като сте бил арестуван заедно с брат ви Николай Стоименов? Преди 3 години бях в Италия по покана на една фирма, която купувам семена от тях. А момичета имате ли в Италия? В Италия не съм бил никога. А не, защо как сега ти ми кажеш, че съм ето, арестуван в Италия. Че съм бил арестуван в Италия, като аз не съм бил в Италия. Ето, пише, че сте арестуван. Ето, вижте, Павел Стоименов. Павел Стоименов бил арестуван. Любомир Щърков, познавате ли го? Не. Не ви е бил адвокат Любомир Щърков. На вас и на Николай Стоименов. Не. Така ли? Аз казвам, че не съм бил в Италия. Повече какво да ти кажа? Добре, как би се почувствал ваша дъщеря, ако тези неща ги разбере, с какво сте занимавали? Ама аз не съм бил в Италия. Ти ме обвиняваш, че съм бил в Италия, аз не съм бил в Не Италия. се бил арестуван, пише го вестник Струма 98 година. Ама провери го. Аз как, че като не съм ходил в Италия? Брат ви бил ли арестуван? Брат ми е белгийски гражданин. Отиди го, попитай него. Брат ми живее в Белгия. Брат ми живее в Белгия и е белгийски гражданин. Анверс. Антверпен. Брат ми е белгийски гражданин. Отиди го, питай. Ето ви телефонния номер. Вашата дъщеря как се чувства, ако се държат с нея, както вие си ги държите за момичета, кажете? Проститутките за това нещо мислят. Апостолов, колко ти плаща за тази работа? Кой е апостол? Който в момента го разследва Европрокуратурата. Защо не отидеш? Не е по наши сигнали. Ние ако знаехме, щехме да подадем сигнал. Този човек, който ви е при вас за заплата, излъга, че е арестуван, а той не беше арестуван. Чакай, Апостол. Това е смешно. Иначе нека да го разследват. Аз съм за да го разследват. Чакай, Апостол вчера беше арестуван. Не, снима си от центъра. Това е... Ама ще ти... лъжете, да. Добре, плащате, господин Стоименов, плащате, господин Караколев! Продължаваме промяната. Караколев, какво става? Намерил се като най-очите си продължаваме промяната. А добре. Апостол, друга скандал. Добре, да ви питам за друга скандална стая. Апостол, в който ти плаща. Аз не познавам Апостол, някак да ме плаща. Как ти си една седмица си долу? Абе, това е пълна лъжа. Не съм бил. Не, въобще не съм виждал общината. Айде докажете го, че съм бил на сесията да ви чакам. Докажете го. Докажете го. Караколев. Добре, елате, защото отнеси човек. Елате насам. Ето вашата мъжка секретарка тук. Добре, вие защо сте на второ място в момента в партия Величие? Не сте ви ли е срам, че този човек и вие може да затрите и Вили Михайлов и Величие? Ама Европрокуратурата човека е направил един хубав исторически парк, хората ходят да видят историята на България, а вие сте занимавал с сводничество и може да затриете Величие и Вили Михайлов по този начин. Ти казваш, че се занимавам с сводничество. Не, статия на вестник Струма ви казвам пак, 98 година пише, че се бил арестуван. Град Пезано. Ама аз не съм бил в Италия никога. Казах, преди 3 години за пръв път отидах за 2 дни. Бил сте арестуван, пише го. Да не би някой да е ползвал вашия паспорт. Ето аз казвам, че не е вярно. Да не би да е бил арестуван брат ви и той да е ползвал вашия паспорт. Арестуваният в Италия шеф на Bull Monkey International напуска нелегално България. Паспортът му е в търговска банка Хеброс. Задграничният паспорт на Павел Стоименов прибран преди година. 400 дойче марки, митничарска миза за пропускане през границата. Бил сте арестуван, пише го. Да не би някой да е ползвал вашия паспорт. Ето аз казвам, че не е вярно. Да не би да е бил арестуван брат ви и той да е ползвал вашия паспорт. Не, ето казвам, че не е вярно. Колю Газо, така ли му викат? Колю Газо ли му викат? Ставаш много... Не, а това нормално ли е в момента тук, което се случва? Не, аз казвам... Човек, който е при вас на заплата, в момента крещи като ненормален, не мога да разбера какво крещи като ненормален този човек. Има патки, има гълъби, това му е, ето,
Този, който ти плаща, вчера беше арестуван от Европрокуратурата. Не мислите, че този човек може да ви затрие. Аз това казах, съм направил един много хубав исторически парк, където нашите деца могат да видят историята на България. Човек, който пише 98 година статия, че занимава с войнство, бил арестуван в италианския град. Ето, аз ще ви го подаря това. В италианския град Пезано с брат му. Ама аз не съм бил в Италия. Може да ви затрие. Имате хубава кауза, този човек може да ви затрие. Само да ви попитам нещо. Колко пъти в медиите има лъжи? Колко пъти? Искате ли? 98 години. 98 години има лъжи. Те в 98 година имаше извънземни нон-стоп. Аз съм бил на 10 години. Вие сте били млад, но аз в 98 съм бил на 21 години. Казвам ви, имаше постоянно дупки, в които намираха извънземни. Има ли извънземни в момента в България? Добре, аз разбирам вашата идея, разбирам вашето твърдение. Но искам да ви кажа и нещо. В живота на всеки един човек, моя, вашия, на който иде, има винаги да кажем, нека приемем така. Човек... Не, той да каже, извинявам се за миналото. Не, аз казвам, не съм бил в Италия. Не съм бил в Италия. Защо сте бил арестуван? Ама не съм бил там, как ще се... Добре, значи си дал паспорта на някой друг. Значи си дал паспорта на някой друг. Това нещо. Тук имаме журналисти си неизбежния Караколев, така ли беше? Ето го неизбежния Караколев, търсач на истината. Казвам! Да. Дал ли си паспорта на някой, на брат си? Как ще си дам паспорт? Проверете го, казвам, не съм бил за първи път в Италия, съм бил, преди 3 години съм бил в Болония по покана на семенарска къща, която купувам семена. Не съм бил... 98 година? Глупости, въобще не съм бил тогава в Италия, въобще не съм ходил. Кажете тогава за вашата фирма, която дължи на търговска банка Хеброс 660 милиона. И сте имал забрана. Пак е в статия на Струма. И това ли е грешно? 660 милиона? Не, това може са стари пари някакви. Това не е вярно. От друга статия на вестник Струма научаваме про любопитното обстоятелство, че Павел Стоименов е имал забрана да напуска държавата, която му е била наложена по настояване на търговска банка Хеброс, на която личната му фирма дължава 660 милиона лева. Кажете просто за какво става въпрос, хора да разберат. Добре. Само да уточним. Апостолов, който ти плаща в момента е така. Айде, няма. Аз не го познавам, пак ви казвам. Кажете, господин Стоименов, господин Стоименов, не се криете. Господин Стоименов, не се криете. Къде се крие? Вземете мъжката си секретарка. Да не ви обслужва по някакъв друг начин. Преди 3 дена дойде един момче, даде ми едно краставица и даде ми $100. Само да му мушкам аз краставицата и си взе телефона, се снима. Това му правил удоволствие. Кажете. А този А вие добре, защо не сте в листа? Секунда. Вие защо не сте в листа тогава? Ами сложите мъжката секретарка втори. В Благоевград. Кажете, господин Стоименов. Лъжи хората, бе. Да, остана ви. Не искам да се снимам с мъжки секретарки. Не искам да се снимам с мъжки секретарки, ти казах. Не, кажете колко ви плаща, господин Стоименов. Кажете колко ви плаща, господин. Направете справка. Колко ви плаща, Направете справка. Направете справка. Кажете, вие ще бъдете осъдени за ваше твърдение, нали знаете? За ваше твърдение след миналата сесия, която сте казали. Много се радвам. Ще бъдете осъден, да. Потом говорете, нали? Уважи хората, моля се. Елате отвън да оставим хората да чуят. Да, айде. Елате отвън, хайде. Давай. Хайде, елате отвън. Горголичков, елате отвън. Горголицов. Уважи хората и излез. Горголицов, елате отвън. Уважи хората. Моля се. Колко ви плаща Павел? Уважи хората и... Аз не обиждам никого. Той ме обижда и казва, че са ме платили. Отвън се разправите. Господин Горголицов, елате. Уважаваме хората, да остави ги. Нали сте общински съветник? Не съм си изпуснал нервите. Не съм си изпуснал нервите. Добре, елате, нали сте общински съветник? Кандидат сте в момента за депутат. Приятели, видяхте отношението. Павел Стоименов се притесни от въпросите ми, не искаше да отговаря, когато излезе с факти, когато му показах статията. Но неговата мъжка секретарка, която в момента е общински съветник, а и дори Павел Стоименов го е набутал в листите на партия Величие на второ място. Благоевград, Павел Горголицов, нещо е такова. Не съм сигурен точно как се казва, крещя през цялото време, точно както, знаете, най-отицин обича да крещи от Продължаваме промяната, но да се надяваме, че Ивелин Михайлов, неговата партия Величие няма да стане като Продължаваме промяната, но всеки си носи главата на раменете, така че не мога да пазя нито Величие, нито Възраждане, нито БСП, нито никой, всеки да се преценява какви хора си вкарва в листите. Приятели, виждате, такива хора, които не знам, този човек като пиар, като охрана, като какъв се изживяваше, крещеш през цялото време, а общински съветник. Би трябвало общинският съветник да дава отчет за своята работа, а не да се меси и да вика и да крещи като ненормален.